Венец и скромно количество цветя украсиха паметника на революционера Гоце Делчев в Морската градина на Варна, навръх 118-та годишнина от гибелта му. Смъртта му е тежък удар за българските македоно-одренски революционни комитети, защото организацията губи един от най-завените си водачи. Въз основа на различни идеи за освобождението на българите от македонския край и източна Тракия, за които Гоце Делчев приживе се изказва одобрително, през последните няколко десетилетия множество чуждестранни учени се опитват да наложат тезата, че той не е българин. Нещо, което историческите факти, включително и собствените му записки, опровергават. В своите възгледи Гоце Делчев одобрява няколко възможни варианта за освобождаването на Одринско и на македонският край от турският гнет. Той обаче еднозначно се определя като българин, нещо, което сам многократно упоменава в личната си кореспонденция с приятели и съратници. Ролята на Гоце Делчев за формирането на българските македоно-одренски революционни комитети е огромна. Той е идеолог и организатор на освободителното движение, като сам участва в създаването на огромен брой революционни комитети в териториите, населени с българи, оставени под османска власт. Борецът за освобождението на Одринско и македонският край пада убит в сражение с османските войски край село Баница на 4 май 1903 година.